А сега пък ще видиш, че това стартовите състави на двата отбора. За отбора на УЕФА Лона, вратар Радослав Лозев, с 6-ти номер капитана Росен, Стефанов с 19-ти номер Тодор Иванов, с 3-ти Илиан Марчев, с 11-ти Бончо Панев, с 69-ти номер вратар Тодор Малинов, с 7-ми Димо Станков, с 10-ти Атанас Георгиев, с 4-ти Николай Костов, с 14-ти Спас Милушев, с 17-ти Силиан Бръмчев, 88-ти номер Веселин Банчев, 9-ти номер Иван Миненков и с 99-ти номер Станислав Дечев. Това са футболистите на УЕФА Лона. Един човек по-малко има състава, тяло пречиш ми. Започваме от капитана Юлиан Христов с номер 8. С 10-ти номер Павлик Кузов. С 7-ми Дилян Василев. С 23-ти номер вратаря Георги Василев. С 3-ти номер Любомир Миладинов. С 33-ти номер Радослав Филипов. С 6-ти Стамен Казълов. С 21-ти номер Бойко Котев. С 13-ти номер Михаил Андреев. С 17-ти Стоян Василев. С 2-ти номер Добри Добрев, с 89-ти Атанас Христов и с номер 9-ти Ивайло Варбанов. Това са избраниците и на Юлиан Христов. Да видим наистина кой ще се наложи. Много, много интересен двубой ни очаква, едно бижу. От качествен мини футбол предстои. Две по 25 минути. По страхотен начин в срещата. Бързи три гола и оттам вече предопределите и съдбата на двубоя. Как ще подходите утре към полуфинала? Дерби срещу DXC Technology. Мнението ти, впрочем, за вашия съперник? В другия, всъщност последния четвъртфинал, КЦМ 2000 груп се изправя срещу МФК Булгари. Много силен съперник. МФК Булгари с доста травми в състава и като цяло къса скамейка. Да видим как ще реагират на тези проблеми. Твоето мнение? Ето ги отборите готови да излязат под химна на състезанието. Ще се наредят на центъра и ще се поздравят. УЕФА Лона и тяло пречиш ми в дългоочакван сблъсък. Един от гвоздите в програмата на четвъртфиналите. В розово тяло пречиш ми в синьо съперника от УЕФА Лона. Да видим как ще реагира УЕФА Лона, след като за мен нямаше така адекватен съперник в групите на същото ниво и успяха да бъдат така категорични. Днес срещу наистина силен отбор, дали ще бъдат достатъчно подготвени. Успех пожелаваме на поредните четвъртфиналисти, които ще наблюдаваме. Мачовете започват след броени секунди. На първи терен припомняме за тези, които се присъединяват към нас. Сега трети и четвъртфинален сблъсък от тази вечерната програма между съставите на УЕФА Лона Пловдив и тяло пречиш ми София. На трети терен отново дерби с Софийско и Пловдивско. Готови сме за игра. Трябва да се преместя тяло пречиш ми в своята половина след теглянето на жребия. Четирите отбора да видим кой ще се присъедини към Милки Груп Бил и DXC Technology на фазата на полуфиналите. Готови сме за игра и двамата вратари са на линия. Прегръдка между Павлин Кузов, пистата и Спас Милушев, двама от топ играчите на терена. Спас Милушев, първо докосване с топката. Тяло пречиш ми, ще изпълнява тъч. Георги Василев там помоли колегите си да са доста по-внимателни с покриването на съперниците. Междувременно
Стамен Казълов мисля, че настъпи там без да иска футболист на съперника. Милушев за топката. Костов също се приближи, всъщност той ще изпълнява. Доста е така близо до тъча топката, не е удобна за Милушев. Сега е подадена на там. Днес реши да не стреля играча с номер 14 от отбора на УЕФА Лона. Тъч за тяло, пречиш ми. Илиан Христов връща топката в игра. Не се разбраха за Скузов. Виждате, че е превързан на единия крак на Кузов и то точно силния ляв. Силност не на 100% звездата на тяло, пречиш ми, но ще даде всичко от себе си. Голям боец е той в подобни турнири. Силен изстрел на Тошко Малинов и избиване на вратаря в ъглов удар. От вратар на вратар се пробваха Малинов и Георги Василев. И също един уникален футболист. Сега хвърля напред топката. Юлиан Христов не уцели кога точно да докосне коженото кълбо. То прелетя покрай него. Междувременно нарушение на Юлиан Христов срещу Спас Милушев. Костов с топката. Спас Милушев. Спас Милушев и Павлин Кузов. Успя да центрира Милушев, но беше притиснат от Кузов, така че не бе достатъчно класно неговото подаване. Тази топка е прекалено висока за деветката Ивайло Върбанов. Пак може да стреля Малинов и го прави. Рикошет в бранител. Всъщност не бранител, първия, който се изпречи на пътя на топката беше именно Върбанов. Никой не влиза се още на Тошко Малинов. Този път реши да не стреля. Това може би е аут. Точно така Василев ще връща топката в игра. Христов. Пак Юлиан Христов задържа там. Печели тъч капитана на тяло, пречиш ми. И стрел от въздуха, браво, много красиво изпълнение на Юли Христов. Топката не мина толкова далеч от вратата, между другото. Юли, стой там, стой там, Юли! Тодор Малинов. Още ни шут на Тодор Малинов. Интересно решение на тяло, пречиш ми да не бъде атакуван буквално до финалната трета част от терена. Смятат може би, че могат да изненадат противника и да прехвърлят Малинов в някои от ситуациите. О, добър шанс, добър шанс. Върбанов центрира много остро за Юлиан Христов. Не бе точен удара на последния. Сбъдват се наистина прогнозите за оспорван интересен сблъсък. Натанас Христов притиснат там. Спечели си корнер.
Павлин Кузов пистата. Точно такива ситуации, статични положения, фаулове могат така да бъдат ключови при тези равностойни отбори. Ето видяхте, имаше разбъркване. Кузов стопката. Върбанов запази топката. Не успя да я пусне обаче към Кузов малко по-точно. Разбира се, имаше бранител на гърба си. Илиан Христов печели тъч. Също не, топката е за играчите в синьо. Милушев е върнал в игра. Димо Станков на левия фланг. Пак спас Милушев. Проблем за Милушев след сблъсъка с Атанас Христов. Безкомпромисния защитник Атанас Христов. Костов. Тодор Малинов. Този път се дръпна леко назад. Тя опречиш ми все още изчаква. Разбира се, с това си изчакване. Розовите пък продължават да маркират добре подопечните си футболисти на съперника. Един вид не се връзват на играта на пловдивчани, разбира се, Тошко Малинов може и някой път да вкара гол при тези излизания. Кузов някак се овладя топката. Атанас Христов ще стигне и до нея. Да, продължава там сблъсъка буквално на тъча. Илиан Христов. Стамен Казалов към Христов. Тази топка излиза в тъч след далечния пас на Георги Василев. Ново Тодор Малинов. Костов. Пак ще играе с Тодор Малинов. Изчакват. Тяло пречиш ми. Нямат бърза работа. Сигурно с Кузов отне там. Достатъчно бърз ли е Върбанов. Фаул на Върбанов. Другия матч между КЦМ 2000 групи и МФК Булгари. Гол до момента няма. Удържат така фаворита футболистите на МФК Булгари. Кузов няма подкрепление, изчака на центъра. Върбанов на левия фланг. Върна назад. Ето сега се преместиха всички играчи на тяло. Пречиш ми, направих го обаче и съперниците им. Кузов стопката. Върбанов между двама. Прави максимум Ивайло Върбанов. Разочароващ си стрел далеч от целта.
Тодор Малинов за топката. Костов влиза отляво. Още един шут, съвсем близо мина топката до вратата. Дори се намеси Георги Василев. Ъглов удар. Костов. Още един ъглов удар. Доста близко там двама футболисти на тяло пречиш ми до топката. Ще трябва да се отдалечат сега. Добри Добрев и Кузов. Удържаха тук тяло пречиш ми. Сега тъч за пловдивчани. Започва се по-често да владее топката отбора на УЕФА Лона. Да налага своя ритъм. Да видим, разбира се, това ще донесе ли гол. Тодор Малинов. Предно разбъркване. Нищо сериозно за пловдивчани при тази атака. Танас Христов се намеси добре. Между двама задържа. Много здрав физически бранителят на розовите. Кузов между двама. Избита му е топката. Той може би искаше и точно това да запази тимът му притежание на топката по какъвто и да е начин, за да се успокои малко играта и да организират вече от своето поле поредна нова такава атака. Някакъв проблем с топката ли има? Мека е топката според футболистите и на двата отбора. Лека пауза. Лесна топка за Тодор Малинов. Все още няма гол и на другия матч между КЦМ 2000 групи и МФК Българи на трети терен. Костов. Тодор Малинов удар над вратата. Димо Станков доста рискова намеса там на Атанас Христов. Не успя да намери краката на Димо Станков. Сега обаче нов фаул. Нарушение на Павлин Кузов в пистата. Атанас Георгиев.
бе фаулиран. Козов получи и жълт картон. Малко излишен фал, може би този на Атанас Христов, при който стана авантаж. Беше малко по, как да кажа, оправдан. Там добре се измъкваше Димо Станков. Тук обаче от никаква ситуация това нарушение на Кузов. И така в 16-та минута Кузов вече трябва да внимава предвид жълтия си картон. Сега ще се почине 5 минути. Може би има нужда. Доста сили хвърли в началото на срещата. Василев се намесва. Атанас Георгиев по левия фланг. Така, малко напрежение в последните минути. След тази пауза да поиграем малко футбол. Няма още голове. Емоцията обаче е на ниво. Деветнайста минута на срещата. Тодор Малинов. Бръмчев стигна пръв до топката. Не, обаче, не успя обаче да остави в игра. Пръв с топката игра Стамен Казалов. Изправи се Спас Милушев. Там пореден здрав сблъсък. Юлиан Христов за топката. Оцеля тук е фалона при това опасно центриране. Но Юлиан Христов. Да видим кое може да наклони везните в една или друга посока. В толкова равностоен матч. Наистина, миг гениалност, някоя грешка, корнер, центриране, фаул, всичко е възможно да допринесе за победата на един от двата състава. Още едно нарушение в полза на розовите. Тук доста се накъса играта последните 6-7 минути. Се играе много футбол. Тайм-аут иска Павлин Кузов. Да видим Юлиан Христов ще го послуша ли. Хубав удар там на Добри Добрев. Успя да се намеси Тошко Малинов. Не беше никак лесна неговата мисия. Тяло пречиш ми свърши своята работа, когато намери свободен футболист в атака.
Другия матч също няма голове. Ще се оттеглим ли без попадения до почивката? Това е големия въпрос. Игра на сигурно. Тошко Малинов с топката. Лесно от нега дук, тяло пречиш ми. Радослав Филипов. Избита му е топката на Радослав Филипов. И още веднъж Тошко Малинов. Виждате колко е високо нивото на тези два състава. Буквално почти няма чисти голови ситуации. Шансовете са статични положения. Така дойдоха и по така интересните моменти през първото полувреме. Нямаше да успи в първите два четвърт финала. Да видим дали ще има такива в някои от сегашните матчове. Сега тайм-аут. Любомир Миладинов се появил в игра за първи път от началото на срещата. Много класен бранител, да видим ще внесе ли така спокойствие в отбора на тяло пречиш ми. Още един изстрел и пак тъч. Сериозна публика. Милки Грубил наблюдава вече като полуфиналист следващия матч. Стамен Казълов последен в отбрана. Юлиан Христов на фланга. Тодор Малинов, сега Спас Милушев, да, малко по-трудно му е срещу тези съперници, успя да се развихри повече на ниво групова фаза, отново обаче много класен играч, трябва да кажем. Така че... имаме нужда от теб на втори терен, така че ако ме чуеш, ще успее със сигурност да покаже ниво до края на матча, да видим дали то ще бъде решаващо за крайния резултат. Една минута до края на първото полувреме е Тошко Малинов.
Ето го този удар на Спас Милушев точно във вратаря. Изби Георги Василев. Пак Спас Милушев. Уефалона задържа топката. Край на първото полувреме. Резултата е 0-0. Много здрав матч. Напълно равностоен. Така след изиграването на първата част. Напълно е реално да видим и Дуспи в някои от двата двубоя. Шампионска лига по мини-футболу в Несебър. След първата част резултатът е 0-0 между съставите на Уефалона Пловдив и Тяло Претишми София. Очакванията за здрав спусък на момента са оканала. Не, сега ги сложихме и двата да, за това. Аз защото аз тук не ги виждах. Обаче... Сблъсък, така ще си остане той и до края. Изключително интересно второ по време не очаквам. Сериозен разбор кипи и в единия и в другия лагер. Буквално мисля, че една грешка и миг гениално ще решат в боя. Така виждам нещата аз. И двата тима са достатъчно добре тактически подготвени, че ако го поведат в срещата, да е много трудно да им караш гол после. Могат да се затворят, всичко могат да направят, да разиграват, да затварят позициите, да видим... Ще намери ли някой пътя към противниковата врата преди крайния сигнал, който би значил Дуспи. Е, че няма да е пълна драмата, ако има Дуспи. КЦМ 2000 груп и МФК Българи също 0-0 на почивката. МФК Българи показва характер, продължава да се държи в турнира след много тежкия път, който имаха в груповата фаза. Готови сме за старта на второто полувреме. Чакаме само вратаря на Тяло Пречишми. Георги Василев, който все още не се е появил между градите. Ето го и него. Провери вратата. Старт на вторите 25 минути от последните четвъртфинали. Победителите от този час, от двубоите в 10, ще играят едни срещу друг утре в полуфиналите. Върбанов спечели тъча, Ивайло Върбанов. Той добре играе там с гръб към вратата. Кузов стреля, веднага се обърна и стреля. Нарушение на Юлиан Христов, веднага се извинява на Георгиев. Спас Милушев реши да не се обръща. Пак той с топката. Тодор Малинов. Кузов застана там до Спас Милушев. Сблъсък между двамата. Милушев стреля много силно, но добра е намесата и на Василев. Чакай! Место ти! Место ти! Е,
Няма нищо в тази ситуация. Падна там футболист на сините. Димо Станков твърди, че е бил фаулиран и беше си абсолютно единоборство това в наказателното поле. Пореден словесен сблъсък на терена между Димо Станков и Стамен Казълов сега. Чакаме подновяването на играта и изчистихме тази ситуация. Време е за следващата. О, какъв шанс тук за тяло, пречиш ми. Силно си поведе топката Юлиан Христов. Печели поне корнер между време, но явно има гол на трети терен. А сега ще ви кажа и в чия полза е той. Там също доста напечено. Кацаме груп с червен картон в 18-та минута. Аврамов, също така и Веселин Филипов е видял жълтия цвят. Може ли да поднесе изненадата МФК Булгари, който повежда с 1-0. Голмайстор Йордан Каляканов. Първия гол и в мачовете от този час. Изненадващо или не, МФК Булгари прави 1-0 срещу така основния фаворит КЦМ 2000 груп. Ще удържат ли играчите на Десислав Нанков до края? Да видим. О, много хубав прострелен удар. Но покрай вратата този изстрел обаче. На Веселин Банчев. Спас Милушев не е извършил нарушение срещу Кузов. Юлиан Христов добре се пребори. Варбанов може ли да центрира? Миладинов бе абсолютно непокрит в наказателното поле. Казалов стопката. Миладинов не успя да центрира. Пресирани тук УЕФА Лона загубиха притежание на топката. Павлин Кузов. Стамен Казалов. Да видим дали ще има изцяло пловдивски, изцяло софийски или пък пловдивско-софийски сблъсък на полуфинала. Всички варианти са възможни все още. Топката е за футболистите на тяло, пречиш ми. Кузов пробива там. Нарушение срещу Кузов. Юлиан Христов, един човек стена срещу него. Ще пробва ли далечен удар?
Да, прави го, спасяване на Тодор Малинов. Корнер за тяло, пречиш ми. Миладинов. Георги Василев. Варбанов. За малко да спре топката там. Спас Милушев. Мина през един футболист. И се справиха тук тяло, пречиш ми. Аут показва рефера. О, шанс за Върбанов! Какъв шанс за Върбанов получи? Не очаквам подарък, деветката. Веднага се обърна и стреля. Беше на мястото си обаче Тошко Малинов. Веднага излязал. Буквално се изпречи срещу нападателя на тяло, пречиш ми. Ще има ли фаул тук? Удар в гредата. Викаха играчите на тяло, пречиш ми, фаул. Изобщо не успяха да стигнат обаче Милушев, който центрира много опасно. Последва и изстрел в гредата на Бръмчев. Виждаме така се по-чисти положения. Да видим ще продължи ли това. Фаул на Миладинов. Спори Миладинов, че не е докоснал Милушев. Имаше фаул на срещу Милушев доста по-рано. Фронтално срещу Георги Василев. Двама играчи на УЕФА Лона. Спас Милушев за топката. Малко зад него още един футболист в синьо. Да видим какво ще измислят. Милушев избита е топката. Преди изобщо да стигне до нея, до него плеймейкъра на сините. Аут. Георги Василев ще изчака. Костов. Тодор Малинов. Всякакви варианти пробват играчите на двата отбора. В търсене на гола. Неутрализират се по един перфектен начин до момента. Юлиан Христов. Кузов открива резултата. 1-0 за тяло, пречиш ми. Срещу отбора на УЕФА Лона. Много хубав удар с левия крак. Тошко Малинов сякаш не видя топката добре. УЕФА Лона вече изостава в резултата. Майсторски изиграха тази ситуация. Футболистите в розово. Отлична комбинация между Юлиан Христов и Павлин Кузов. А сега вече стана интересно. Ще трябва да започнат да рискуват пловдивчани. Тайм-аут. Какво се случва на другия матч междувременно, сега ще ви разкажа. Все още МВК Българи води с 1-0.
С гола на Йордан Каляканов още 13 минути трябва да удържат софиянци, за да се класират за полуфиналите. Да видим дали ще стане сензацията на трети терен. Подновена е играта. Тяло Пречиш ми спечели първата партия в това наистина страховито тактическо надлъгване. Сега матчът ще стане още по-интересен и напрегнат. Трябва да рискува отбора на УЕФА Лона. Спас Милушев. Юлиан Христов. Избита му е топката. Самен Казълов, сега пък тяло Пречиш ми няма нужда да вкарва повече голове. Единствено трябва да стои добре в отбрана. Нещо, което правеше до съвършенство. Не допусна гол и от още един от фаворитите в груповата фаза още. Състава на DXC Technology. Спас Милушев, сега е момента да покаже на какво е способен. Корнер. Стенли. Искай 5 метра! Какво зариха реферите тук? Фаул за отбора на сините. Георгиев с топката. Топинов, Спас Милушев сега. Пусна топката в ляво. То в градата сякаш се удари тя. Пореден корнер в матча. И серия рикошети, след което Георги Василев улавя топката. Юлиан Христов сега иска подаване. Изпреваряне. Ще си пробие ли път там между двама играчи? Христов пита там да покаже техника. Георги Василев с доста грешно хвърляне на топката тук, точно на крака на съперник. Добре, че бързаха да отиграват топката сините. Чухме свирката на рефера, топка за пловдивчани. Десетина минути остават и на двата терена. По 1-0 е резултата. Георги Василев. Потърси Кузов. Спас Милушев. Какво ще измисли Спас Милушев? Върна назад към Тодор Малинов. Атанас Георгиев.
Атанас Георгиев по десния фланг върна назад към Костов. Тодор Малинов на центъра. Каза се да стреля. Спасов пък изпусна топката, един от редките моменти, в които не прави каквото си иска с нея. Кузов пак игра първи с коженото кълбо, после обаче трудна задача. Той и Юлиан Христов стоят напред, всичко друго се е прибрало дълбоко в защита. Сега и те ще се върнат. Кузов остава на центъра. Чиста игра там срещу Спас Милушев. Кузов затворен. Атанас Георгиев. Тъч за отбора на УЕФА Лона. Атанас Георгиев. Тодор Малинов. Този път стреля, слага крак на пътя на топката Павлин Кузов. Получи май някакъв удар там. Хвана се за крака. КЦМ 2000 групи МВК Българи. Все още 1-0 за отбора на Българи. Хубав шут на Спас Милушев. Отново бе оцелен в болния крак, пък Кузов. Ще доиграе матча, наистина мъжко момче е той. Вкара важния до момента и единствен гол в срещата. Добри Добрев, нарушение срещу Добри Добрев. Казалов към Юлиан Христов. Топката не е излязла. Сериозна преса сега от тяло пречиш ми. Не може да изнесе топката отбора на сините. Танас Георгиев отново към Тошко Малинов. Много добре се движат по терена, тяло пречиш ми. Затварят всички постъпи към вратата си. Виждате колко време им трябва на УЕФА Лона да се изтеглят в предни позиции. Нарушение срещу Атанас Георгиев. Така, последни възможности за пловдивчани. Пак не оцели топката Спас Милушев, интересно. Браво!
46-та минута и на двата мача, все още без голове, по 1-0. Ще има ли късни драми или късна драма? Много силен удар в тялото на Атанас Христов с топката. Добре, че застана той там, добре, че се пожертва. Много опасно летеше именно към вратата тя. Много хубав удар има Тошко Малинов. Буквално от място. Може да изстреля топката много силно. Отново Тодор Малинов. Ще стигнем ли до гол тук? Не, не видяхме такъв. Може би 5-6 футболисти там в наказателното поле. Мяко го купирали по такъв начин. Филипов успя да отнеме. Радослав Филипов. Тъч за отбора на тяло, пречиш ми. 3 минути до края на матча. До края на редовното време, може би. Удар от въздуха на Радослав Филипов. Атанас Христов. Лови топката Тодор Малинов. Казълов назад към Георги Василев. Лови топката Юлиан Христов. Ще се пробва там да задържи. Топката е за футболистите на тяло, пречиш ми според рефера. Тъщност не фаула е за съставите на състава на сините. Сега таймаут. Още минута почивка. 49-та минута, 1-0 за МФК Булгари срещу КЦМ 2000 груп. И там се пече наистина страшна изненада. Да видим се пак. Тодор Малинов се изтегли на центъра. Така много позната гледка. Танас Георгиев реши да се нагърби тук. Ако беше караше за герой, разбира се. Това е много трудно на слабия крак и то с футболист пред себе си. Радослав Филипов абсолютно сам. Справи се там Тошко Малинов. С сетни сили. Костов. Тодор Малинов. Спас Милушев. Остава топката за отбора на УЕФА Лона. Последни възможности. Удържа до сега без проблем. Тяло, пречиш ми. Тодор Малинов. Милушев. Пак Милушев там. Нарушение за състава на УЕФА Лона.
Добър шанс сега от нарушението за отбора на сините. Атанас Георгиев за топката. Ще измисли най-сетне нещо в ефалона да се спаси и да стигне поне до дуспи. Добре застава Атанас Христов. И победа на тяло, пречиш ми, излъга съперника си. Отбора на Уефалона с 1 на 0 гол на Павлин Кузов в пистата. Големия герой и днес за тяло, пречиш ми, които се промъкват на полуфиналите в гвоздея от програмата на четвъртфиналите. След малко ще научат и своя съперник тяло, пречиш ми. Още малко остана да се играе от мача на трети терен. Не знам дали и той не свърши дори. Състава на КЦМ 2000 груп изоставаше с 1 на 0 от МФК Българи. Вече сме в продължението на другия двобой. Да, доколкото чухме и там е приключил матча. Така че 4 софийски отбора на полуфиналите. КЦМ груп отпада. Актуалният чемпион си тръгва от надпреварата. И така утре Милки груп бил срещу DXC Technology и МФК Българи срещу тяло, пречиш ми. Ще бъдат двата полуфинали рано сутринта, след което вечерта ще бъде и големия финал. Много, много тежки втори два полуфинала, много равностойни състави. Виждате по един гол, реално един гол и в двата матча донесе успеха и класирането за следващата фаза на щастливите победители. Това е всичко за нас от тази вечер. Чао, чао и ще се видим утре рано сутринта за едно стъпало нагоре за фазата на полуфиналите.